Здравейте! Искаме да поговорим за платформата, която ще развием за оптимизация и SEO, писане на обяви и контент за онлайн търговията и просто за дигитално присъствие. Идеята на проекта беше да създадем помощен тул и безплатен инструмент, който да се използва от широк кръг потребители, като започнем от студенти, дори ученици, търговски организации и фирми, които се занимават с онлайн търговия, които могат безплатно да използват този инструмент за създаване или пък на оптимизация на вече съществуващи обяви. Той дава няколко основни възможности. Вие да редактирате текстовете и така вашите текстове да станат максимално SEO оптимизирани. Основната идея на този тул е да е абсолютно безплатен, да е достъпен за всички и всеки, който иска да може на едно базово до средно ниво да направи SEO промени и също така с учебните модули, които сме направили, да развие своите умения, да научи много повече за тази тематика. Този тул е създаден въз основа на много години наш опит в тази сфера. Ние като активни търговци в онлайн платформите и също като собственици на онлайн бизнеси, самите ние срещахме такива проблеми и решихме да създадем този тул, за да може да помогнем на редица хора по-бързо да могат да решат този свой проблем. Програмата и обучителната програма е създадена заедно с нашите партньори от Норвегия и, както казахме, тя е подходяща не само за напреднали и среднапреднали, но също така и за търговски организации или пък за центрове за професионално обучение, които залагат на дигиталните умения и повишаване на знанията на своите студенти в онлайн присъствието, в онлайн бизнесите. Всеки, който иска да повиши своите онлайн умения или всеки, който иска да повиши своите дигитални умения, по-скоро в частта SEO и оптимизация на текстове, може да използва този тул и той ще му бъде полезен в много сфери. Пак казвам, ние сме го направили въз основа на нашия практически опит, така че той ще бъде супер лесен за употреба и ще ви даде възможността да си свършите задачите доста бързо. Линка за платформата е в коментарите под видеото, така че всеки може да я разгледа напълно безплатно. Благодаря.